Гледайте какво готино. Ега така е сложили туалетна тук. Паркинг, че в центъра на селото. Много готино. Много чисто подредено сълце. Ей, това какво къща го пива? Гати красотата. Хича им се иска да показвам как живеят хората извън Талибания. И такива като тоя Райдър 7776 вчерашния, днешния Рамончо, утре не знам какъв профил ще си направи. Всъщност аз съм почти сигурен кой е този нещастник, където ги пише. Ама не съм сетил да го проверя, е сега като спра после. Ще видя дали IP-то не му е на бившия Здравко Лъпни Пишков, Жоро Кинанов. Сърце. И магазини си имат. Гледайте какви барбекюта готини продават. Ама те не можаха да се вият. Селото се казва Ла Прималубе. Вижте го на картата къде е. Страшно красиво, много готино. Със сигурност от Google Maps са го снимали тук. Няма вариант да не са минали от тук. Не знам дали са го обикаляли цялото с колите. Айде бе, тия чекаха и то отгоре дойде колона. Сега не сме да го изпревара тоя трактор. Това ченгета ли са срещу мене, а не учебна колона. Пати, какво тъпо нещо, автоматика. Вау! Климатика ми духа долу в краката. На краката ми е хладно, нагоре ми е жега. Що не изпреварват са тия? Ей,
Айде да, айде да. Една мъцка светна с една черна кола и то с камиона светна. Сигурно има ченгета тук някъде. То с караваната на светка. А, то това не е каравана. Това беше някакво. The day before your case. Аха, виждам ги ченгетата. Бая народ са спрели от лявата страна на кръговото. Е, сега ще ги видите и вие. Ай, са застанали на самото кръгово. Я чай да спират една кола пред мен. В колоната. Спряха го. Той е първия в колоната. Я да видим. Мен дали ще ме спрат. Много леки коли са спрели обаче. Бонжур! А? Алкохол? Но? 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 Абсолютно! Окей. Okay. С дреги разседеха. Не, пълно е с чингията тук. Подаде ми на такова, подаде ми и дрегера да го надуя. И аз му викам алкохол и той, да, и аз му викам не. И той вика, сигурен ли си? Викам да. И вика, давай. А държеше много тарикатски дрегер, такъв мъничък в ръка. Пак ако го надуе, ще го щупи сигурно, ще го се откачи стрелката. Пак го кърка по кило ракия, става и си заминава. И си ходи, само не е пил изобщо. Само по очите и по приказките мога го фанеш, че е пиян. Иначе нито залита, нито такова. Ама той си има тренинг. Той ако не удари кило ракия, днеска не е той. Аз ако изпия кило ракия, сигурно ще съм мъртв. Има 50, виждате ли тия знаците, щом са такива жълтаникаво кафеникави лентите, имаш 50. А, е тук в дясно, страшно красива каменна ограда и с канго я разбиваха. А толкова красива така каменна ограда, старинна. А, е бандата, 10 минутно клипче. После, ако има нещо готино, снимаме пак. Това беше хубаво сълце, където минахме през него.